Моля? Защо да не снимам? Какво са притеснявате? Иди снима. Вас кой ви контролира? Има ли някой от общината тук? Не, има ли някой, който да ви контролира? Как ще ви оставите така да се чете без... Трябва да има специалист. Ама защо и какво се притеснявате, не мога да... Да, актьор ли си, актьор? Искам да снимам някой от общината. Няма да има кой да чисти въздуха. Господине, това е убиване на природата. Природата, но това е санитарна. Не е санитарна. Санитарна сеча, ако го кастриш леко. Няма леко. Не да се сече масово. Не знам какво е санитарна сеч. Добре, сега няма някой от общината, който да каже. Ами да, дойде някой от общината, тук да контролира на мястото, да види какво се режи. Ами да, никой от вас не разбира, никой не е учил за това, сигурен съм. Колко процента се режи учено дърво? Извикай еко глас на беше. От мен да знаете, 30% се реже учено дърво. Това е санитарна сеч. След това се наврежда. Има една варята. Не остана природа! Стига! Няма да има сянка лятото! Не трябва да имаш каска! Къде ти е каската?